Как да си приготвим френски омлет за 5 минути? За целта чукаме 3 яйца. С вилица разбъркваме яйцата. Добавяме сол на вкус. Поставяме един тиган с незалепващо покритие на котлона и го пускаме на средно висока температура. Когато тиганът е загрял, добавяме около 10-15 грама масло. Добавяме яйцата в тигана. Тайната на френски омлет е в бързото бъркане, което позволява на яйцата да се сготвят добре и равномерно. С шпатулата минаваме по края на тигана, за да отделим добре омлета. След това го завиваме. Накрая минаваме с още малко масло. И сме готови. Френски омлет за по-малко от 5 минути.